Сигурно се чудите какво се случва. Ами, добро утро. Закъснявате. И този път не е за час по история за премиерата на собствения ви филм. Да, на вас говоря. Политика. Емил Соколов. Ето всичко е историята, всичко е епично, но стоп има някакво магарешко нещо, което се случва, нещо абсурдно. Аз имам страшен проблем с авторитета и много рядко искам да приличам на някой, но мистер Емил е някой, който със сигурност искам да взимам пример до края на живота си, искрено се надявам той да продължава да успява. И нямам търпение един ден да стане най-великият политик, пиар, какъвто ще да бъде и ние да седим и да пляскаме. Много ви благодаря, че се отнасяте с нас като с млади хора, а не като с деца. И в този момент буквално видях колко много обича децата, с които работи и колко дава всичко за тях. И в момента, в който беше разбрал неща, че някое дете е малтретирано, че някой по някакъв начин е държал, макар и да го изкарваше на шега, този човек беше, бургазлията в него излезе. Научи ме на това, че един най-важното нещо е да си казваш мнението. Когато вярваш нещо, застани зад него, защото иначе няма никакъв смисъл да имаш мнение. И ако можеш да си шумен и бургазлия, е още по-добре. Че нещо, с което ще те запомним не само ние, но и въобще и хората навън, ти пожелавам да ти предстои. Нещо голямото нещо, с което ще бъдеш запомнен, а ние ще те запомним с пълните абсурди. Той ни показа, че нещата стават винаги. Не трябва да си даваш толкова много зори да се напрягаш. Много съм благодарна, че някак си ни отвори очите за много неща реални от света и за подкрепата, която имаше към всички нас, с доброто настроение, което вкарва, с хитрите идеи. От него се научих, че не всичко е на всяка цена и че можем да се справим винаги. Значи, много е важно да има човек като тебе, който да напомня на другите, когато си забили в нещо, което правят, че има живот извън това. А ти си много добър в това да не помниш, че има и друг живот и той трябва да живя. Все по-смело да се откриваш за света около теб, да сваляш едни такива пластове, които всички си изграждаме във времето, за да можеш, защото там се крие един съвсем различен живот и някаква друга истина въобще за хората, за света, за любовта, за радостта. И продължавате да бъдете същия, какъвто сте си в момента. Продължай същия дух, защото си от малкото хора, на които се възхищавам.